Ето едно прекрасно място в Берлин, Темпелхоф парк, пристанището. Има един остров отсреща. Много красиво. 8, 9, 2013 година. Днеска завърших проекта за сайт 3 в 1. За вебсайт Екип на успеха, Клуб Мем и Фонд Мем. Много съм доволен. Това тук е едно тунелче вътре в самата гора, в Трептова парк. Много красиво място, наистина. Много красиво. Къде го среща корабчето, пътува. Къде сега се вижда, излиза. Една корабче. В далечината. Стоп.